От снощи насам в COVID-отделението са приети 18 пациента. Всички са влошени. В момента лекуваме пациенти освен от Русенска област, от областите Велико Търново, освен от Търново имаме от Свищов един пациент, който сме приели, от Разград и от Силистра. Това са пациенти, които са дошли при нас по различен начин. Едни са докарани от екипите на ЦСМП, а други са докарани с автомобили на техни близки. В момента все още имаме легла за неосложнени пациенти, като за осложнени пациенти, т.е. за COVID-реанимация, имаме в момента само едно свободно легло, тъй като от 46 разкрити имаме 45 пациенти, като повече от тази бройка ние няма как да разкрием. Говоря за осложнените пациенти, тъй като имаме недостиг на персонал. Този персонал е специфичен. Този персонал е високоспециализирани специалисти са това, анестезиолози и реанимационни сестри. Справката, която поисках днес да ми направят за COVID-реанимация, в момента работят 13 сестри, 11 лекари и 8 санитари, като това е екипа, който ние можем в момента да отделим, защото в болница има и други пациенти, които имат нужда от друго лечение. Като пак казвам, че в момента лекуваме и много постковидни синдроми от най-различен тип, не само кардиологични, в съдова хирургия имаме такива пациенти, в вътрешно отделение имаме такъв тип пациенти и съответно и в неврохирургия също имаме. Уморени ли са хората? Да, уморени са. Преди час имахме оперативка. Точно това говорихме, как да направим лека замяна на специалистите и на сестрите, които работят. Ние и в предходните вълни ги завъртахме долу-горе на месец-месец и половина, защото това е изключително голямо натоварване за тях. Вие знаете и как са облечени, за да влязат в COVID-отделението. Това допълнително усложнява нещата. Двама психолози има в болницата, които работят приоритетно с COVID-ните пациенти и само по сигнал на старшите сестри влизат в другите отделения. Защото специфичното при COVID-ните пациенти е, че може би от това така дълго и обстоятелствено разясняване в медиите и не само какви са последствията от COVID, всъщност много често се налага психолози да влизат да работят с тях, включително и с персонала. И въпреки, че работят с тях и въпреки, че действително се обръща много голямо внимание на тези пациенти, те се страхуват, защото самия недостиг на въздуха, те всички, които са постъпили в болницата, имат проблем с сатурацията, съответно с кислорода. И всичките те се страхуват за живота си. Това, което тази сутрин слушах в медиите, че болниците трябва да прецизират пациентите, които всъщност ползват кислород и изобщо един вид ние да обучим болните да си спират кислорода, да си го пускат. Да, това ние го обясняваме на всеки един пациент, но вие сами разбирате, че когато е в тежко състояние, пациента, например, ползва тоалетна или става за нещо друго, след това част от тях забравят да си сложат маската или не могат да я сложат правилно. Естествено, че има и някаква доза, която е изтичане на кислорода, който ние не можем на 100% да го контролираме. Колкото се можем, колко го контролираме. На ден за 24 часа ползваме 2 тона кислород, което е много. През 2 дена зареждаме. Все още нямаме проблем с доставките, но фирмата, която ни снабдява, каза, че може би ще се наложи да ни снабдява на
по-голям период от време, защото имат проблем с транспортирането, тъй като в цялата страна се е увеличило, мисля, че с 5 или 6 пъти потреблението на кислород в тази вълна на COVID. Очаквате ли нарастване на кривата на болни в скоро време? Както върви така? Каква е тенденцията? Това оказах и на областния щаб. Ако ние в петък гласувахме мерките, които са за област Русе, тези мерки, ако се спазват, ще проличи минимум след 10-15 дни. И това е ние и при предните локдауни и съответно налагане на мерки, това го изчислихме и вече няма какво да откриваме топлата вода. Разликата е, че при предходните вълни нямаше ваксини, знаете, сега има ваксини, никой не се е възползвал от тях. Вие виждате опашката, която това е абсолютно всеки ден, от сутрин до вечер хората си правят тестове, за да отидат на работа или за да пътуват, но не и да се ваксинират. Тази сутрин слушах пряко включване от Франция, колко плавно и постепенно са работили всички заедно, включително и много голяма активност е имало от страна на медиите, да обясняват всъщност защо хората трябва да бъдат ваксинирани. Тук беше обратното. От сутринта по телевизиите излизаха най-различни специалисти, които се надпреварваха да говорят какво ли не. На мен малко ми прилича на това, за да покажем различните типове хора, дайте да покажем какво са направили, например, крадците или хората, които са изнасилвали. Нали се сещате тогава какво ще се случи? Може би не е много резонно сравнението ми, но истината е, че в Европа мерките падат, икономиката върви, докато тук се случва в момента обратното. Защото каквито и мерки за икономиката да се направят 40 на 60 или каквито и да са те, не работи ли един бизнес, той губи. И това е някаква спасителна мярка, която не е добра за никого. Сега другото, което разбрах, че Румъния вече се е договорила с Германия при невъзможност да се лекуват пациенти в румънските болници, да бъдат превозвани в Германия. Аз се надявам в България да не стигнем до този момент, дори много се надявам да не стигнем до този момент, защото знаете и езиковата бариера, която я има. Ние сега при условие, че всички пациенти, които постъпват при нас, разбират български чудесно и са толкова изплашени. Вие си представете пациенти да бъдат привозени в друга държава, те да не знаят езика, защото ние не можем да превозим и специалисти, а без това в България са малко. Да, разбирам солидарността на Европейския съюз за това, че можем да си помагаме, че човешкият живот е над всичко, но трябва да се има предвид и този факт. Действително, аз мисля, че трябва да или да се смени политиката за ползите от ваксинирането, или да се наложат по-строги мерки, но ако се наложат по-строги мерки, локдауна само забавя процеса. Тоест забавя това да няма натиск върху болниците. Той не решава този проблем. Аз наистина недоумявам защо при наличието на всичко, на ваксини, на персонал, на обучени хора продължава това народопсихология ли е, инат ли е, не мога да кажа.